Здравейте на всички, които се включват с нас в поредното издание на нашата рубрика на живо. С нас е Димитър Николов, който е Team Lead на платформата за безплатно обучение по програмиране Boost с Триота. Нейният официален старт бе даден на 25 януари, като още с началото около 600 IT-ентусиасти се бяха вече записали за обучение в платформата. Димитър, най-напред здравей и ти благодарим, че си с нас. Здравей. Аз благодаря за поканата. За нас е удоволствие. И най-напред, нека започнем с това да ни разкажеш малко повече за Boost. Всъщност, откъде дойде идеята за създаването на подобен тип платформа? Да. Ами, аз пряко не мога да кажа точно откъде произтече идеята за това нещо, защото постъпих в екипа на малко по-късен етап, когато те имаха нужда от Team Lead. Идеята проистича от това, че повечето университети и учебни заведения, които преподават програмиране, го правят по малко скучен начин. По един много традиционен начин, който включва писане на програмки, на листчета. И това не е много ефективно за практиката. Целта ни е да направим платформа, която създава кадри, които в процеса на обучението си се подготвят за практиката и когато излязат от Boost, ще излязат като завършени програмисти, които са готови да започнат работа и именно това им предлагаме. Тоест, ако завършат Boost успешно, най-добрите хора ще получат оферти за работа от наши партньори. Добре, благодаря ти. Това в общи линии идеята. Да, благодаря ти. Също разкажи ни как я разработихте платформата с екипа и колко време отне общо взето? Около 2 месеца и повече отне самата разработка с екипа. Може би да кажа какви са процесите на работа, които чакат по време на разработката. Имаме един backend developer и един фронтенд девелопър. Общо взето аз съм бекенд девелопъра. С координация помежду си успяхме да направим платформата това, което е. Останалите хора от екипа ни се грижиха за маркетинга на платформата, както и за нейното съдържание. Това вече самите материали, които се включват в курсовете, които предлагаме. И за около 2 месеца и малко, мисля, че толкова време, успяхме да вдигнем цялата платформа от нулата, прилагайки всички идеи, които имахме и непрекъснато добавяме в интерес на истината още идеи. Когато ни хрумне нещо, слагаме още същия ден се е случвало да сложим някаква нова функционалност. Гледаме нещата по платформата да са в тон с маркетинга. С който достигаме до нашата аудитория, малко по-разчупен, малко по-забавен. Затова сложихме и Цуру да ни води рекламата, която течеше в YouTube и Facebook. И това е в общи линии. Да, ти спомена всъщност за традиционния модел, че малко доскучава и така нататък на образование. Доколкото видях по тази тема, вие сте използвали геймифициран метод в обучението в платформата. Какво представлява той и в какво се изразява? Ами, идеята е, че влизаш в платформата и се чувстваш сякаш си в игра. Има класация с хората, които са най-добри, а как разбираме как са най-добри? Според XP-то, което са натрупали. Платформата ни е разделена на тракове. Един трак, примерно, сегашният ни трак, който тече за сегашния випуск или генерация, както си го наричаме, е Game Development и той включва курсове, свързани с тази тема. Game Development за Git, за Pixi, за всичко, което е свързано с Game Development. И в един курс имаме задачи и уроци. Уроците са материали, които могат да се изгледат като клипче или да се прочитат. А задачите представляват практически задачи с тестове, които ние изпълняваме върху тези задачи. Тоест, проверяваме дали човека изпълни всичките условия, всичките рекуарменти по задачите и му даваме XP в зависимост от това, кои уроци е
приключил и кои задачи е изпълнил изцяло правилно. Имаме и система с achievement-и. Точно както е в някоя игра, един achievement може да бъде, примерно, да приключваш някоя задача, да приключиш с нея в 0-0 часа, защото програмистите обикновено работим в малко по-късни часове. Друг achievement пък е да спазваш някакви стандарти за документиране на код и подобни неща. И тези неща също ти носят XP. XP носи, когато се включиш в някое събитие, което правим на живо. Даже преди час-два имахме едно събитие на живо и се енгейджнахме с хората. И когато виждаш, че някой трупа XP, и ти си малко по-надолу в класацията, ти искаш да се покачиш малко нагоре. И така се всява едно леко чувство на конкуренция и ти искаш да учиш повече и повече, да изпълняваш все повече задачи, за да можеш да трупаш XP и да се изкачваш горе в класацията. И това в общи линии е геймифицирания вариант. Всичко е като на игра, трупа се XP и има класация. Подети, а всъщност откъде идва цялото това познание вътре? Използвате ли външни специалисти, които да помагат с оформянето на самата учебна програма и на учебния план? Всички специалисти, които са работили по нашите задачи, всъщност са от нашия екип. Хора, които са с доста солиден опит в сферата на софтуерната разработка. Използваме и материали, които са външни, които просто няма смисъл да се правят наново от нас. Те вече са измислени, те няма да се променят. И затова в някои уроци директно сме сложили едни от най-добрите клипчета в YouTube, които могат да се намерят като цяло в мрежата, според нас. И да, някои от уроците, които са в курсовете, има ембеднати клипчета от YouTube, където хората могат да се обучават на тях, но практическите задачи са изцяло правени от нашия екип, изцяло измислени от нашия екип и той следи непрекъснато за тяхното изпълнение, дали някой си е направил правилно задачката, даваме обратна връзка. И да, смесено е като, разбира се, нашия отпечатък е по-голям върху материалите, които са в платформата и е най-важният отпечатък, защото ние направихме практическите задачи. Добре, а какви технологии могат да се изучават вътре? Какво се предлага, така да се каже? Ами в момента Game Development Track-а, аз направо ще си подскажа от другия монитор, за да изброя по-точно какво имаме в момента. Имаме курсове за Git, JavaScript, GSAP, Pixi, тестване с Cypress и курс, който е по-advanced за Git, менажиране на хранилища. Общо взето всичките те са, нали, това, което изброих, са курсовете, които предлагаме в Game Development Track-а. И те всичките са достатъчно. Те са технологиите, които са необходими, за да бъдеш един разработчик на игри. И ние сме ги добавили. Като, разбира се, да кажем, Git курса, той ще бъде достъпен и в други тракове, не само в Game Development трака. И отново са, освен неща, свързани с Game Development, сме сложили и неща, които стандартно трябва да знае всеки програмист, за да започне все пак от някъде своите познания. В момента, както знаем, протича Game Development частта. След нея какво предстои нататък? Сегашната генерация или випуск ще може да се възползва от Game Development трака. Той е техния основен трак. Следващото нещо, което предстои, е да добавим трак за Web Development като цяло. Той ще включва курсове за Vue, за React, за манипулация на DOM дървото в HTML, отделни курсове за HTML и CSS и неща, които са по-насочени така към Web разработка. То всъщност Game Development, на който ние обучаваме хората, е по-точно Game Development в Web. А пък Web Development курса ще обгърне повече така широки веб технологии, които са отвъд създаването на игри.
Това също е много интересно. Платформата предлага безплатно обучение. Всъщност, защо решихте услугата, която предлагате да е безплатна? Как го решите? И това е важно. Предполагам, доста хора, бих си казали, щом е безплатно, сигурно има някаква уловка. Има ли, така да се каже, да. Обзето, да ни опишеш защо всъщност платформата е безплатна и как решихте по този начин да процедирате с обучението. Да. Има достатъчно платени платформи в момента за обучение и смятаме, че някои от тях не могат да предложат тази практическа подготовка, която ние може да направим. Затова уловката в нашия случай е, че не взимаме хора, които просто са чули, че програмистите получават големи заплати и директно се впускат и дават пари, за да минат някой курс. Ами ние си отваряме платформата безплатно, но пък имаме въпросник при регистрацията. И този въпросник ни дава яснота човекът на какво ниво е. И ние си имаме определено заложено ниво, което изискваме един човек вече да има, за да видим, че той се занимава вкъщи с програмиране, за да видим, че има интерес към технологиите. И реално това е единствената уловка при нас. Ние сме неправителствена организация и работим чрез спонсорства от компании, които ни помагат. И тези кадри, когато се обучат в нашата платформа, съответно ние ще им предложим оферти за работа, които са от тези компании и партньори. Спомена въпросника, какви, може да ни дадеш примери и да кажем какви въпроси има вътре, как разбирате, че някой, да кажем, иска просто да научи нещо и да взима висока заплата, а не, че наистина е много запален. Въпросите са малко по-конкретни, свързани с JavaScript. В момента са свързани с JavaScript, защото Web Development Track ни ползва предимно JavaScript като технология. Най-различни въпроси от допълнение на код за размяна на две променливи до използване на различни елементи от JavaScript, event emitter-и, как се използват, асинхронност, особено държим на асинхронността. Също много, едно от нещата, които най-много ни помогна при подбора на кандидатите, беше възможността да си събмитват портфолио. Имахме възможност да гледаме техните GitHub репозиторита във всеки един момент и можехме да преценим, да, този човек е минал, примерно, някой курс, този човек е помагал в еди кой си проект, контрибютвал в еди кой си чужд проект, има някаква активност в GitHub. И това беше един много силен показател и мисля, че повечето от хората, които избрахме за програмата, си имаха стабилно портфолио в GitHub. Имахме и други въпроси от типа коя личност е твоят идол. Това е за да разберем по-скоро човекът какъв е като личност, не толкова знанията, защото искаме програмата да прави кадри, които 100% биха минали примерно един HR тест в някоя компания, биха минали техническите тестове и директно да са готови да започнат работа. Така че проверяваме много фактори. Хем техническото ниво, хем човек като личност. Добре, и една въпрос от Мирослава Маринова. Кой е най-силният курс, който препоръчвате? Най-силният курс? От нашата програма аз много се кефя на Pixie курс. До сега не съм виждал никъде някой да предлага нещо такова. Това е буквално да правиш цяла игрална схема, в смисъл нарежеш си елементите, определяш движения на отделните неща. Аз като по-така насочен към web, те колегите ми повече се занимават с Pixie, отколкото с мен. Мен ми е много интересно да го виждам този курс. И няма такова нещо, няма автоматична проверка никъде в никой друг курс. И определено Pixie курса ми е любим на мен. Така че не го препоръчвам. Всъщност, какъв е... Споменахме, за IDO и така нататък, тестът, които правят така, че да
трябва да се рефлектирате, да се разбере кой наистина има желание, кой не, така че да може да мине и интервю с HR. Все пак вътре в самата платформа, какъв е профилът на един добър учещ човек? Тоест, само вътре в платформата, какво време, да кажем, трябва да отделя вътре допълнително, какво време трябва да отделя за занимание? Обзвето, какъв е профилът на отличника в Boost? Да, ами ние още със самия замисъл на програмата искахме всеки да може да отделя колкото си иска време от седмицата. Да няма, примерно, имаш лекция в 3 часа, имаш лекция в 4 часа, упражнение от еди колко си часа, това за нас няма смисъл. Защото мотивацията на човек си идва по всяко време на деня и не можеш точно да определиш кога. Идеята ни е отличникът в Boost да има достатъчно експи, така че да е конкурентен спрямо останалите, независимо кога, по кое време го си трупа експито. Много добър кадър за нас е, ако задава въпроси, свързани с задачите. Ние имаме лайв чат, през който могат да ни питат по всяко време. Да, тук имах проблем с тази задача, как мога да го реша, ние съответно даваме насоки. И да, има много хора, повечето от тях се включват в лайв чата и в събитията ни наживо. Това представлява отличника в нашата платформа. Трупа много XP, пък и прави някакви такива външни неща, като, от които личи, че човекът си струва като кадър, от които личи, че фирмите наистина ще се бият за този човек. Спомена лайв чат, че имат, всъщност вие през цялото време сте на линия за всеки, който има някакъв въпрос или затруднение. Общо взето. Да. Може ли всъщност да сега да шернем екран и да покажеш малко инсайт на платформата, за да могат и тези, които ни гледат, да видят за какво е да реч, и да ни разходиш един вид вътре. Добре, сега ще покажа какво всъщност представлява Boost. Предполагам се вижда вече. Всичко окей ли е с екрана? Виждам, виждам си в Facebook, така че да. Добре, ами това представлява интерфейса на нашата платформа. В момента това, което виждаме, е активният трак, който е Game Development, който включва курсовете за Game Development, а това са ни събития на живо, които единия се случи днес и другите събития предстоят да бъдат през следващите седмици и дни. Когато цъкнем вътре в Game Development трака, ни излизат съответно курсове, които са отключени в момента, като за тези, които не са отключени, пише нали, колко експити трябва, за да отключиш примерно JavaScript курса. А пък, ако цъкна тук вътре на Git курса, ще видим това са уроците, за които казах, които ги правим комбинативно. Слагаме клипчета, правени от автори, които вече са създали такова съдържание. А пък това са част от нашите задачи, това, което се вижда в момента. Те представляват едно условие, което всеки трябва да изпълни в свое Git хранилище и да го валидира с нашия Validatinator 3000. Validatinator всъщност взима репото на потребителя, клонира го на нашите сървъри и изпълнява тестове срещу него, за да провери дали задачата е изпълнена както трябва. И това в общи линии представлява задачите ни. Те са от всякаква материя. Тук виждаме само задачки, свързани с Git. И когато има, когато задачата се изпълни правилно и всичко окей, се получава съответното XP. Хората имат възможност да ни заявят така наречената ръчна проверка. В този случай ние веднага получаваме нотификация, че има някакъв проблем и около 24 часа пише, че трае нашия отговор, но всъщност е доста по-малко.
и им връщаме обратна връзка. Те получават една нотификация, че вече задачата им е проверена от нашия екип и им връщаме едно съобщение с това какво може да подобрят или какво не се е получило като хората. Друго нещо в нашата платформа са постиженията, както вече ги споменах. Те са най-различни. Можеш да пишеш добра документация и да получиш XP, можеш да си team player, да помагаш на колегите си, можеш да намираш бъгове в платформата. Да, все още имаме бъгове и някои неща, които не сме доизпипали, но хората са страхотни, наистина. Поне сегашната генерация са супер и откриват се бъгове, ние ги оправяме. Можеш да получиш achievement, ако пишеш чист код, ако спазваш стандарти и така нататък. Получаваш XP, ако вземеш някое постижение, ако успееш да изпълниш условията от него. И разбира се, събитията, аз вече ги показах на борда, те са събития, на които всеки може да се включи, може да ни гледа на живо с екипа и отговаряме на въпроси. В общи линии, каквото се сетят, могат да питат някои проблеми, които са имали в дадена задача, по-общи проблеми с платформата, какво може да подобрим. Тоест, си взимаме абсолютно непрекъснат фидбек от хората. А ето това е лайв-чата. В случая може да си напишеш името, имейла, темата, за която искаш да се свържеш с нас и съобщението. И ние, съответно, ще си го получим и ще отговорим в доста съкратено време. Това, което е важно също да се знае, не съм сигурен дали го споменахме, че тези с най-ниско XP отпадат. Това е важна информация. Да. Да, в първата ни фаза от обучението хората, които имат най-малко XP, ще отпадат по 3 човека на седмица. Това е много важно, защото създава стимул да се развиваш напред, създава стимул да си по-добър от някого, да се напънеш, така да се каже, нищо, че само определяш времето си, все пак самоинициативно да решиш да решиш някоя задача, да прегледаш някой урок там, където нещо липсва и дори пък да направиш някой achievement, така че да се задържиш в играта. Казвам играта, защото нашата платформа си е цяла игра, обаче те учи на истинско практическо програмиране. Добре, всъщност, пак засягам частта с безплатна платформа. Вие имате обаче партньори. Всъщност, как се финансира платформата Boost? Помагат различни платформата на компании от тази сектора или... Да, включени са различни компании от IT сектора. В момента си имаме един партньор и още такива, които очакваме да довършим всичките параметри по нашето партньорство. Всичко се случва чрез дарения от нашите партньори. Така се захранва в общи линии платформа. Добре, отново темата за партньорствата. Всъщност, какви са възможностите за старт в кариера? Ти в началото спомена, нали, че най-добрите обзорите могат да бъдат селектирани, но как става този процес? Всъщност, вие партнирате с дарени компании, които след това, да кажем, предлагат дарени позиции на първенците или как точно става след завършването на Pulse да започнеш кариера в IT сектора? Да. След завършването на Boost, всъщност завършват хората, които са се справили най-добре. Не знаем точно колко хора ще са, защото за всяка генерация ще имаме различен брой. И това са хората, които имат най-много XP, които са покривали най-много achievement-и. И разбира се, ние виждаме много надълбоко хората как работят, защото гледаме кода, който пишат. И общо взето по този начин подбираме кои са така наречените първенци, както ти каза. Партньорствата ни с компаниите включват директни оферти от тях. Тоест, тук отстрани в менюто имаме една секция оферти, която още не е отключена. Тя ще се отключи на по-нататъчните фази, след фаза 3. И човекът ще може да си кандидатства за съответната оферта.
А пък, между другото, на всички, които са участвали в Boost, ще им издадем сертификати, който ще си се държи, нали, някаква по-подробна информация как се справя в платформата. Тоест, дори човека да не получи одобрение за някоя от офертите, за която е кандидатствал, то ще може да кандидатства на друго място, при друга компания, да каже, аз завърших ето тези курсове и съм със еди колко си XP, което примерно е доста. По този начин се случва. Клеймването на оферти се случва през нашата платформа. Имаме въпрос от Надя Тодорова. Тя пита всъщност кои са компаниите, за които споменахте и от които може да се очакват предложения. Мога да спомена името на първия ни потвърден спонсор, който между другото така кикстарт на Boost като проект. Това е компанията Dopamine. За другите все още не мога да кажа, нали, сигурна информация, защото не сме уточнили всички параметри по партньорството. То е малко по-аналогова комуникацията с компаниите. И да, Dopamine в момента ни е основен спонсор. Добре. И всъщност, може би финално да завършим с това, това е началото на платформата, както знаем. Какви са плановете ви за в бъдеще и също мислите ли да се разраствате? Какви са целите ви за напред? Целите са ни да продължаваме да правим това, което правим най-добре в случая. Да правим практически готови кадри, които могат да се впуснат на работа някъде. За бъдеще, съответно, партньорите ни ще са нараснали, офертите ще са по-разнообразни, ще имаме и по-разнообразни курсове, които дори може да излизат от обсега на програмирането. Общо взето, развитието ще се изразява в постоянно разширяване на рейнджа от неща, които може да предложим. И разбира се, има... ние постоянно развиваме платформата, добавяме някакви интересни фичери и хората ще могат да се радват на още по-забавни, интригуващи функционалности в платформата. На езика ми е да издам някои неща, но по-скоро не. По-скоро ще го запази за сега за нас. И ще го обявяваме постепенно, като сложим такива неща в платформата на нашата Facebook страница. Като решите да издавате, свържете се с нас офицето. Можем да издадем допълнително на аудиторията. Добре, Димитър, много ти благодаря за това представяне на платформата Pulse. От мое име и от името на целия екип ви желаем много успех. Правите нещо много готино и страхотно и позитивно. И обществото напред и нагоре, както се казва, желаем ви добро здраве. Благодаря на всички, които бяха с нас в този лайв и очаквайте следващото издание на живо. И на всички желаем хубав и прекрасен ден. Димитър, отново благодаря. Беше супер. И всичко добро. И аз благодаря. Чао, чао. Всичко добро. Чао, чао.